се прави. Господин Петев, слушаме. Определено не сте добре дошъл тук. Не ви харесваме. Не ви харесваме и не ви желаем за тренер. Чувабаре не искаме. Никой не ви иска тук. И то шал не го заслужаваш. Фанелката на Левски също не сте ни попитали, може ли да я сложите. Затова свалих. Вие или господин Сираков? Първо да кажа, аз нямам никакво. Първо свалете фанелката. Свалете фанелката на Левски, да сваляме ние. Ние ще Фанелката свалим на проблем. Левски ще сваляме фанелката, този, който ние преценяваме. Това е. Цирковете в тази нашата ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле от не от синете ни, от не знам от кое. Няма значение от какво става по-зле, сваляш фанелката. Няма как да се случат нещата. Фанелката свали. Свали фанелката. Чули? Защото след 5 секунди ще ти я свалиме ние. Аз ще свалям, не ме интересувам, ми също. Свали фанелката. Тежки са нещата, вярно ли? Тежки са. Свали фанелката. Свали фанелката. Сваля го това, бе. Събличи се, бе. Събличи е тази фанела, бе. Съблечи фанелката, бе. Свали фанелката, бе. Съблечи фанелката и може да си тръгваш. Съблечи фанелката. Съблечи фланелката и си тръгваш. Няма да носиш фланелка на Левски, няма да носиш фланелка. Няма и това. Той точно, няма да носиш фланелка на Левски. Махта славиша, бе! Махта славиша, бе! Ай, тази фланелка, бе! Дойдохте си правите цирковете ли, бе? Айде! Елто ни, бе! Даже да станеш, бе! Дай рука! Елто ни, бе! Харесват ли резултатите? Харесват ли? Искаме слабиша, бе! Защо не обръщате гръб, бе? Нали сте мъже, бе? Нали сте мъже, бе?